Да бягаш спринт не е лесна работа, но ако знаеш как да го направиш, ще можеш да избягаш спринта по най-добрият за теб начин. Аз съм Калина и бях част от първата академия на Aspire Foundation. Сега обаче е време да ви обявя втората академия, която ще бъде 5-дневен предприемачески спринт. Aspire Sprint ви очаква от 6 до 11 юни. 5 дни, в които ще имате възможността да валидирате своята идея, да я превърнете в реалност, да обогатите своя опит, ако вече сте предприемач, и да се срещнете с 15 успешни ментора. Всъщност, като човек, който се е докоснал до фондация Aspire, аз изпитвам огромна отговорност да ви поканя и да ви разкажа за тях. Кои са Aspire? Aspire са фондация, която доказва своя професионализъм с академиите, които правят. И аз като човек, който участва в първата академия на Aspire, с отговорност и благодарност говоря за тях. Това са хора, от които научих много. Екип от специалисти, които помагат не просто да обогатим своите умения как да създаваме бизнес, но те подпомагат и емоционалната интелигентност на предприемача, което е ключов фактор за изграждането на успешен и устойчив стартъп. И за къде сме без финансов план? Aspire Sprint е на цена 125 лева. А ако сте студент, цената е 50 лева. И разбира се, запишете се сега. Местата са ограничени и само 30 участника ще могат да бъдат част от Aspire Sprint.